sitting lonely in my room again, acting like I'm innocent. Why do I... Излишно е да се връщаме към миналия сезон, за да си припомним колко активни идеи ни в края на кампанията бяха Драган Михайлович и Цунами, а тук резултата вече е 3 на 0. Второ подаване от десния фланг, втори изстрел с глава на бюто. Най-предно пласираните хора са Уелтън и Роналдо, малко зад тях, за да помага в защита Билал Бари, Кръстев и Миланов. Сега върната топка към Роналдо, това трябва да бъде 1 на 0 за Левски. Роналдо, разбира се, няма да има проблеми да открие резултата. Няма ги феновете на сините на трибуните на Тумба, но какво от това, след като те сега могат да се зарадват на това откриващо попадение. Роналдо може да пострада, ако изразява радостта си там. Още глоби, още наказания за Паук, но какво от това, важното е футболистите на сините да не пострадат. Говорихме на два пъти в... Краев. Галчев центрира на Галчев, 1 на 0 за Левски. В 70-та минута домакините намират начин, по който да стигнат до попадение. Роналдо е автор на този гол. И Левски повежда в резултата. Натискът на сините даде резултат. Прана, едно единствено инкасирано попадение. Народна почва за хората на Стоилов. Дошло в първия кръг, след което Левски така и не допуска гол. Роналдо. Финта, Роналдо, подаване към Георги Миланов, който ще стреля! Какво изпълнение! За момент, като че ли всичко на националния стадион, Васил Левски замръзна, а феновете замлъкнаха в очакване Георги Миланов да стори именно това, което седмицата на сините направи в тази минута. Се оказа отнета топка в полза на Левски и вероятно една от последната възможност, вероятно една от последните възможности за сините. Петри, даване в наказателното поле, 2 на 2. Искахте драма, ето ви драма. Минутата е 92-а, а по всичко изглежда, съдейки по лицата на футболистите на терена и по начина, по който Филип Кръстев отпразнува това попадение, че именно той в този момент е героя в синьо. Миланов уверен във въздуха. Роналдо много по-бърз от Денойер. Хубав пас към далечния край на наказателното поле. Уелтън прави резултата 2 на 0. Още една светкавична контратака в синьо и още един път резултата е топка във вратата на Густаво Босато. Мълненосен двоен удар по амбициите на Саша Илич и червените фенове. Най-вече от тези 11, които са в момента на игрището за сръбския треньор. Между Антуан Баруан и Елвис Ману, откакто Ману беше привлечен в Пловдив, нещата в атака за жълто-черните изглеждат обещаващо. Сега обещаващо изглежда тази атака от дясно 1 на 0 за Левски. Пространно центриране на Роналдо до Сантос и Илиан Стефанов открива резултата в 22-та минута. След първата по-сериозна атака за Ботев Пловдив в средата на полувремето, Левски отговаря по подобаващ начин. Илиан Стефанов се възползва от отличните действия в близост до дясната крайна линия на Роналдо. Помним, че варенци имат две поредни равенства. Левски пък с 4 поредни ремита. Възможност за Роналдо. Ура, Филип Кръстев! 2-1 за Левски! Моментален отговор от сторичани, които няколко минути след като допуснаха гол, се реабилитират за него и това важи в огромна степен за Филип Кръстев. Още един красив гол. Още едно хубаво изпълнение в добоя Филип Кръстев, който преди малко не успя да изчисти добре топката. Сега я прати по оптимално добрия начин във вратата на Иван Дичевски, защото това е втори гол в двубоя и четвърти. Че защо? Отново Ивани Попов с едно докосване за Роналдо. Удар на Роналдо! Гол! Бързинец изравнява в 24-та минута с едва третия си гол от началото на сезона, но колко важен би могъл да бъде той. Многократно упрекван от феновете на сините за пропуските, които прави Роналдо. Този път наказва съперника с сравнителна лекота. След асистенцията на Ивани Попов.
Роналдо се разписа срещу Паока, което беше изключително важно попадение. Сега голът е също много по-скромен като финал. Казвам всичко това, защото със сигурност има доста играчи в тима на Александър Тунчев, които ще играят с допълнителна мотивация, с допълнителна емоция. Днес Левски тук обаче удря пръв в срещата. Минутата е 6-та, а Роналдо открива резултата. Първата по-добра възможност, която Левски създаде, е превърната в гол от бразилеца. Шеметно начало на двубоя за селекцията на Станимир Стоилов. Авантаж обаче е пуснат от главния съдия, удар на Уелтън, който попада в тялото на Асен Георгиев. Шанс обаче за Роналдо, който е в наказателното поле. Обработва топката, удар на Роналдо, 2-0 за Левски. Роналдо с едно отиграване, което феновете на сините чакаха дълго време да видят, като игра от бразилица и в миналите мачове. Тук обаче вкарва много важен гол в 76-та минута, който приближава още повече сините до трите точки в днешната среща. Малко хаотично. Някой би си помислил, че дори случайно топката попада на десния крак на бразилеца Тойоба. В жълто, в наказателното поле, очакваме центрирането на Марин. На първа града, отклонена топка! 2-0 за Левски! Преди малко Галин Минков, Алан Диас, Лубакар Гайе. Отново оказваш се последна опция за взаимодействие за централните защитници на Локомотив София и в крайна сметка, вероятно, в със сигурност над 20-тия случай от началото на двубоя, в който топката бе върната към Бубакар Гайе. Стража на Локомотив София не успя да се справи с натиска на футболист в синьо, който конкретно в тази ситуация се казва Роналдо и е автор на петото попадение в полза на домакините. Вероятно последния шанс за домакините. Подаване в наказателното поле. Топката е спряна, ще последва удар. Роналдо! 2-1 за Левски! Бразилска самба в... Ще има ли нов син герой в последните секунди? Краев! Роналдо! Гол за Левски! За пореден път сините се измъкват в последната секунда на своя двубой. Е със сигурност и съдбата има пръст във всичко това, което феновете на Левски трябва да изживеят през тази футболна есен, уважаеми зрители. А героя в синьо отново се казва Роналдо. Тогава, когато изглеждаше, че няма начин, няма футболист в синьо, който да се превърне в герой, от някъде излиза и футболиста с номер 7, Роналдо, който отново... Сигурност, промяната е нужна. И то е нужно, възможно най-скоро. Страхотни действия сега от Роналдо, който се справя с Андрей Йорданов. Още един финт от бразилеца. Влиза в наказателното поле. След това обаче великолепно изпълнение на Асен Митков. 2-0 за Левски. А играчите на Николай Костов правят много сериозна стъпка към трите точки в днешната среща. Каква работа само от страна на Роналдо по десния фланг. След това топката попадна пред погледа на Асен Митков, който без да се поколебае и за миг с страхотно технично изпълнение я изпрати за втори път във вратата на... Левите футболисти на сините, които са най-често използвани и по даване от Дарлан към Роналдо, който успява да прехвърли Светослав Вуцов. Флага остава долу, Левски излиза напред в резултата.
В 34-та минута с първия точен удар в двубоя Роналдо извежда сините напред. Асистенцията отива на сметката на Дарлан. Бразилска комбинация в синьо, която носи аванса за тима на Николай Костов. Гол номер. Краев в борба с Джонатан Винцент успя да опази притежанието на топката. Андриан Краев, Асими Фадига сега. Междувременно Уелтън в наказателното поле на ЦСКА, изпитвайки болка. Изстрел сега на Роналдо! Топката във вратата! Левски повежда! 43-та минута! Роналдо е героя за сините! А Левски удря по амбициите на своя съперник в края на тази първа част! Играчите на Николай Костов просто приспаха отбраната на своя съперник. А Роналдо успя да превземе вратата на Густаво Босато. И отново самбата, за която стана въпрос. Самбата, която дърпа Левски напред през сезона. Със сигурност двубоя няма да бъде никак лек до края. Едем сега ще измислите нещо в по-интересно предни позиции. Хубав пас на Чандаров към Рикардиньо. Удар на Рикардиньо, спасяване на вратаря на Дунав и в крайна сметка топката е за трети път в мрежата на домакините. 3-1 в полза на Левски. Голмайстор е Роналдо. Молниеносна контратака на гостите. Страхотен пас на Асен Чандаров към Рикардиньо, който не успя да оформи своя хет-трик. Добра намеса на Даниел Николов, но след това на празна врата Роналдо нямаше как да сбърка. И успя да прати топката за трети път в мрежата на домакините. Сега заслужена радост.